Дами и господа, този поздрав е специално направен за Тони Бързия и за неговото семейство, специално за неговата съпруга Майя от Тони Джамбаза, за най-добрия в гара Орешец, за Джамбаза оригинално и неговото семейство. Слушай сега. Тони Бързия и Итало Леско семейство от гара Орешец, поздрав керава за Тони Бързия. От Тони, от Джамбази, кај си Леско семейство, ромален ми фамилия, мастарен ту маре мосте и симан будбари фамилия, капабарав тумен вали гърми на Тони Джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела северна и южна България. Лекси си Барвало от Тони Джамбази, онай баро Анди гара Орешец, ефтино лел, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Тони Джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела северна и южна България. От Тони патрона те шунен со вакерва, наши пераве на мен синям Джамбазе. Аме синям думо сте, одоле си баре легендария, тари бари гара Орешец, от Джамбази о баре дому како баре ви Леско. Вали гърми на Тони Джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела северна и южна България. Те шунен от Тони Джамбаза, о патрони, от тарикати, о Зорало, Барвало, Лене, Обаро, а калео саврете джамен, ме фамилия, наши пераве на мен.